И това е един поздрав от диджей Ангел, където е в Германия, Пинеберг. Поздравява своето семейство, за жена си Роси, шпаркасата му, дома, тъщицата и също така за децата му, златните му деца, Моисей и Симона. За Моисей и Симона, принц и принцеса в Пинеберг. Поздравът звучи от Ангел Бей. Моята жена, много съм постигнал в живота. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Яка на Дегила, баба на Дел, на Ромалей, за диджей Ангел. Леско семейство, Лески, Роми и Роси, и шефката за Роси, за шпаркасата, за банката. Айде бе! Ангеле, Башале, Роменге, Антибари, Германия, Андо, Пинеберг. Aman. И на Шомаре, Роменге, Антибари, Германия, и поздраве от диджей Ангел за най-мощните му тонколони. Диджей Ангел. И музиката башалела. Авела, Авела, Авел, о диджей Ангел, Авел, о Барколоне, Авел и Бари, Германия, БРВ. Сам се доказал, сам всичко си постигнал. Диджей Енджел Микс. И за неговата жена също така, за шефката, за шефката. Айде бе Германия, Андо, Баро, Пинеберг, тебе ваша лела.